Къде си бил? Абе, ти май имаш нещо наш човек. Благодаря ти за помощта, закараме където и да е. Ти не си ли? Това е един участък и изчезва. Това е, айде взимай го, да ходим, че нямаме време. Те казват, тази функция се почини. Не, това ще става. Идваме, бе! Идваме, бе! Non svolviamo se incontrare. Много се срещаме. Non dovrei llegato a esto. Трябваше да стига до тук. Vamos. Давай. Старота, бе. Питай майка ти. Я пак си помисли. Акджа ми е тире 69. Много. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought down to your knees. And I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. No one could ever know me. No one could. Добър ден, госпожо. Добър ден. Трябва да ви питам сега за вас какво е 12-ти Б клас. 12-ти Б клас за мен е много неща. Вие сте компилация от
ако щете цялата ми кариера. С вас преминах от 8 до 12 клас през абсолютно всички видове състезания, турнири и всякакви различни емоции, като лагери, екскурзии и така нататък. Много ви обичам, много ви уважавам. Пожелавам ви да имате страшно развитие, както тук в училище, така и за напред в живота и никога да не забравяте откъде сте тръгнали. Това е 12 Б за мен. Благодаря ви, сигурен съм, че сте изпитвали емоции, както и добри, така и лошите, но и ние също много ви обичаме и уважаваме. И аз. Вас. 12 Б са едни страхотни ученици, също мога да кажа и мои приятели, много усмихнати, много слънчеви и са страхотни. Е малко проблематично. Понякога, но се справяме. Добре, това е важно. Каквото и да се появи, се справяме. И накрая резултатът е положителен. Може би защото е първият клас, на който съм класна, нали, в кратката си практика като учител, но мога да кажа, че имам наистина щастието и късмета да получа един клас с много будни, интелигентни, умни деца. Не защото съм моя клас, разбира се, или съм и първия, но това е факт. Аз много се радвам, че там има мислещи хора, много умни ученици, които имат гражданска позиция, които преди всичко това, което съм разбрала, че са добри хора. Това е най-важното за мен. И разбира се, че съм пристрастна. История на огромни различия, които постепенно с времето намериха себе си в един екип. Екипа на 12 Б. Като започнем от история на изключителни дами с творческо писане, през хората, които паляха пожари, хората, които гасяха пожари, хора, които намериха себе си в много от извънкласните ни дейности на Евроклуба и на клуб Млади възрожденци, до хората, с които се гордеем, че накрая достойно управляваха Европа в твое лице, например. Или ако трябва да кажа 12 Б, да, това сте вие, индивидуалисти, но с много добри екипни умения вече. Здравейте, уважаеми 12 Б клас вече. Кои сте вие и какво значите за мен? Вие сте хора, които успях много да науча от тях, които работих много приятно с тях, въпреки трудностите, които имахме и въпреки вашите опашати характери, които показахте през годините и вашите ситуации. С вас успях да изградя една много добра комуникация, която ме доведе до много приятни емоции, приятни преживявания. Благодарен съм ви за това, че последвахте примера за спорта. Много от вас вече се развихте в тази сфера. Много успехи постигнахме с вас за това време. И сега, като го правя този клип, нали, малко по-емоционално се чувствам, защото си спомням всичко назад, като една лента минала за много кратко време. Но такъв е живота. Желая ви успех. Стискам ви палци, знам, че ще постигнете това, което трябва, знам, че ще успеете в това, което трябва и знам, че ще надградите над всичко това, което сме говорили през годините. Пожелавам ви успехи на матурите, надявам се да ви видя на бала и преди това, ако удобно, разбира се. Стискам палци, с вас винаги ус. Да, какво е по-скоро? Няма значение, че 2 години не ви преподавам. Вие за мен сте впечатляващи хора. Няма как да ви забравя с много неща. Първо, относно моя предмет, моите 2 предмета биология и химия, изключително умни, логични, мотивирани, вечно питащи ме, вечно търсещи информация по моите предмети ученици. Естествено, много от вас стигнаха и до областни олимпиади по моите 2 предмета, биология и химия. Ваш интерес специално към моите предмети много ме радва, просто ми стопля сърцето. Няма как да забравя това нещо. Второто нещо, което ми направи изключително добро впечатление във вашия клас, е вашата приобщеност към дейностите на училището. И в частност това, което аз вземах участие. Например,
Вие ми помогнахте да направя нещо, което аз нямаше, мислех си, че нямаше как да се справя. За 2 седмици да направя концерт на гимназията в театър. Благодарение на вашата артистичност, креативност, музикалност, вие ми помогнахте и направихме това нещо, с което гимназията много се гордееше. И във всякакви други сфери на участие, винаги вие сте се включвали. Много ме радва участието и в шахматните състезания. Това изисква логика, която корелира с моите предмети. И в състезанията по противопожарна охрана, по противопожарна отбрана, където включваме знанията по химия и цялостното ви отношение, помня го това цялостно отношение към учителите, уважение и съпричастност към нашата професия. Благодаря ви, деца, за това, което сте. Продължайте да сте такива, а това, което ви пожелавам, е много успехи за напред, защото го заслужава. И имате потенциал. Buen trabajo. Добра работа. Всички на земята! Полиция! Нещо смешно ли има? Митков, знаех си, че има нещо гнило в теб. Всички оцелявам по някакъв начин. Свърши и работа. Да, свършихме. А Бозуски? На постоянен отпуск. Не го мисли толкова. Много съм доволен от работа, която свърши Митков. Това е Иванов, момчето как било. Миша Иванов. Ай помога да слушаме. Митков. Газилка Митков. Арестуван сте.